Брауншвайг. От малък приказки запомнях и истории. Херцози, готика, жени неуморни и естествено руси с бузи червени. Очите им сини били, душите смутени. Мит от войната или спомен е траен, но с очите си видял е, брат ми, и разрухата, войната и края ти. Пленените германци от страх замаяни, освободителите, горди и наперени, дарявали на жените им любов и консерви, твърд шоколад или цигари камел. Тук хвърлил семето си и градинарят, баща ми. Един здрав българин и гастербайтер. Тук съм проплакал аз с глас варварски. А мама, сепната, повтаряла дълго: Йордан го запишете в кръщелното. Стихотворението написа Йордан Атанасов в стихосбирката Писма до Драганово. Изпълни за вас с много респект Лили Алексова.